Аз пазвам закона. И, но това, което мога да отговоря принципно, защото съм го чул от наблюдаващия прокурор, той го каза пред на поредна пресконференция, че се разследва абсолютно всичко по това досъдебно производство. И в случай, че се съберат доказателства, ние нямаме, както виждате, никакви притеснения да ангажираме наказателна отговорност на лица, които смятаме, че са виновни. А дали са виновни, ще реши българския съд. Така че предстоят интересни времена. При час и нещо ми извън на ваш колега журналист и казва ми, не е ли пресилено мярка за неотклонение на министър и така на така направи някакви паралели. Ще кажа няколко неща, защото тези проблеми почва да се поставят, този въпрос почва да се напредна линия. Дали някой ще бъде задържан по стража? Дали ще бъде осъден? Може да реши само българския съд. След като той е преценил, че има необходимите законови предпоставки едно лице да бъде задържано под стража, значи никой не може да подлага на съмнение това, което е решил българския съд.